Заболеваемостта в град Добрич е много под средната за страната, обясни доктор Емилия Баева, заместник кмет по хуманитарни дейности. Грипна ваканция в града няма причина да се обявява, допълни тя. Във връзка с епидемичната обстановка, въпросите, които получаваме, информацията се следи и заболеваемостта се подава на колегите в РЗИ, но така или иначе ние като община, която има общински училища, детски градини, ясли, също следим, поддържаме връзка с колегите от РЗИ. Искам да ви кажа, че епидемичната обстановка в нашата община няма.